Mă, tu ești necăremina. Dă-o-co! Трай! Стига! Дай напред! Той не може повече, Назаре! Ма ти като ти каза, че не мога да караш, не можеш. За какво даваш толкова много газ на този джип, бе? Не вари, бе! Ма как да не вари? Дай на по-малка му дай газ. Бутни го този лос. Дай пак! Няма, той справи път, че го засилва. Това за Антонио върти, бе. Що не опусни блокажите? То няма блокажа. Няма ли блокаж? Много газ му дава. Той изобщо няма на блокаж. Това са вече окупани. Добре, той не е излил там. Сега ще го окупаеш и до там. Стила! Той стила! Пробиваем. Не, сега ни напред, ни на. Готово. Кой ни кара за нататък безопасност? Той ги издълба тия коловози, колко кара по тях.